Сега, какво означава Свободен Ботев? До мене може би така най-голямата легенда от публиката на Ботев, Божо, той сигурно 20 години е на част от агитката на Ботев, видял е всички славни мигове на този отбор. Божо, какво означава Свободен Ботев? Първо да започнем ние какво искаме. Не сме събрали тук си говорим за политика, СДС-та и други глупости. Ние имаме един проблем. Това е Димитър Христов. 10 години са гавли с нашия отбор. Ние имаме едно единствено искане. Главата му, главата на Дравник. Това е. Няма какво да си говорим глупости. Не, надявам се, че това не е в физическия смисъл на думата, което казваш. Кой както иска, така да го разбира. Значи този човек не може да се гаври с любовта на половин Пловдив. Това е... да я продава, най-лошо. Това е... не знам, няма думи за такива вид действия. Просто е... Добре, но как си обяснявате факта, че наистина се демонстрира едно тотално безхаберие от страна на институциите в държавата, когато става въпрос за спорт или за футбол, и то извън София. В София лесно се взимат решенията, там всичко е някакси, да знам. Може би политиците са по-чувствителни на тази тема, защото повече ги е страх. Докато в Пловдив, да речем... И тук е ролята на медиите. Ами в Пловдив да си станат от ушите нашите политици, да слушат кой им говори народа, защото ще им дойдем на гости. Ще дойдем на гости у вас. Ако вас няма, ще срещнем с някои ваши близки роднини. Омръзнени вече ние да говорим от 10 години и никой да не чува. Добре, кмета каза, че публиката на Ботев е готова да тръгне към София и да блокира институциите там. Значи никой не е издигал кмета за наш трибун да казва той от наше име ние какво ще направим. Каквото решим, ние това ще направим. И не искаме разрешението на кмета или на който и да било. Той трябва да се съобразява с нас. Нека хората да ни трупат лаври на наш гръб. Да, ма стана така, че през годините като че ли много хора трупаха лаври на гърба на Ботев. Аз си спомням колко политици идваха по стадионите, колко мастити бизнесмени бяха посрещнати с ръкопляскания. В края на краищата никаква полза от тях. Ами идва време разделно, който е пил, ще трябва да си плаща. Стига толкова вече версии. Добре, давам думата тук на този човек, той по малко по-различна тема. Искате да добавите нещо от името на синдикатите и вашата организация Зелени Балкани по завода? Краткото време, което мога да разполагам, е да поставя една диагноза, и темата е свързана. Диагноза на последните две общински администрации. Това, което става тук, самото смесване на темата на една изключително важна тема с друга, много важна за хората тема, разбира се, защото е нещо, което е много взривоопасен микс. Това е много взривоопасен. Говоря от името на 4 сериозни обществени граждански организации. Това са трите големи синдиката Зелени Балкани, Националната антикорупционна коалиция, за невероятното ограбване, което са направили тези администрации с помощта на един олигархичен кръг в град Пловдив. Извършили са 15 закононарушения. Тези закононарушения не са констатирани от нашите граждански разследвания, а от Агенцията за държавен финансов контрол с доклад от 11 ноември 2007 година. Това е тема, която ще бъде следена. Имаше и антикорупционна комисия, която се занимава с тези въпроси. Въпросът е в това, че като че ли... Въпросът е в това, че като че ли тези теми се провокират не от това предаване, те са провокирани по принцип в българското общество, и когато наистина камерите на BTV отворят очите си пред хората, виждате как всички тези неща стават ясни. И като че ли се очудваме в един момент, че тези неща съществуват. От тук нататък какво става сега? Значи, ние пак ще се повторим. Ние сме тук, защото си обичаме клуба. Това, което не е довело тук, е любовта към нашия клуб. Ма имате ли някаква стратегия, имате ли някакъв план за действие, някакви хора, към които, или институции, към които да се обърнете? Значи, институциите отдавна доказаха, че не работят. Последният пример беше вчера на летището, когато премиера и министъра просто избягаха и се подиграха. Тук проблема е наистина голям, се казва, има едно име и това е Димитър Христов. И никой от държавата не взима отношение към това. Ще дам думата тук на тези хора, които дойдоха, заповядайте, вие имахте желание. Предполагам, че със свои лични проблеми ще ни запознаете. Кажете в 30 Добър ден, първо, господин Бореков. Живяли сме в къща, погледнете. 22 квадрата. Търсиха да ни глобят да я съборим. Съборихме я. Това е къща, която
Да падне от само себе си. Да, от само себе си, да. И построихме къща, която дадохме на фирма. Касае се въпроса за 30 квадратни метра, за да отворят проход, за да можем да влизаме в къщата. Сега минават бригадите и строителството през на съседа имота. Този човек е прав да ни пуска да минават, нали? Кой носи отговорност? Кой е виновен за това? За това 3 години съм дала молба за отваряне на улицата, преди да започне... Към общината, конкретно? Към общината. Дала съм към кмета Петко. Как влизате сега във вашата къща? Влизаме след като този е дал някакви пари, заплаща наем, за да влиза, да му разрешават да строи постройката. Тоест плащате наем, за да влизате в къщата си? Той строителят, ние сме дали местото, това е. Ето, касае се. Аз искам да попитам към къде да се обърна. Имам за изпълнение съдебни решения за земя. От 10 години само залъгват поземлена комисия Родопи, поземлена комисия Пловдив. Аз съм от село Гълъбово. Имате съдебно решение, няма кой да го изпълни. Няма, само ме залъгват. Отивам, адвокат си хванах и него залъгват. Имате влязло в сила съдебно решение? Да, имам веднъж връчено решение от Родопи. Така, съжалявам просто, че наистина и времето приключи. Какво става? Феновете на Ботев нещо? Да, искаме да кажем още нещо. Тук имаме един въпрос, да. Общината направи смесено дружество с един... Чакай малко, с един... Не, за съжаление, наистина няма... Само с 2 думи да кажа. Така. Общината направи сдружение с един италианец, който в Италия го разследват за връзки с мафията, който е в обща фирма с Христолов. Тук може да съзираме Данс, да, Винченцо, как беше? Джудич. Така че съвсем сериозно ви казваме, че Данс, ако са... През предаването сезирате... Да, съвсем честно, откровенно, да дойдат в дружеството и да се разроват. Не подценявайте, уважаеми зрители, наистина футбола в България, той си е страшна сила. Това беше всичко от Пловдив, от мен Николай Бареков. Нашите предавания на открито ще продължат и след великденските празници. Утре отново ще бъда в София. Сега следват новините на BTV. Благодаря на колегите Боби Пинтев, на Антон Хикимян, който направи това разследване, което видяхте. Благодаря и на феновете на Ботев.